горе, в центр, така, и отдолу. Папюр, има заплата различни, има заплата тук, има заплата тук, има заплата отгоре. Папюр, например, иска да плаща тук отгоре. И ви така стои. Той иска да плаща, плаща. И ви пропускаме си тази заплата, и той стои. Така и направим някакви. Значи, за вас трябва да знаете как Бог ме прави. Аз направил Бог. Но имаш и втора ръка. С втора ръка можеш и веднага да влизаш тук. Да правиш някакви техники. Можеш да влизаш и тук. Да правиш някакви техники. Можеш и хваща ревер. Можеш с двете ръце блокирани. Но най-важно, ако блокират, имате вариант сега кой да използва, сега да тренира тази време. Блокирате него ръка. Вие не можете долго тук да държите, защото не може да пак не си. Веднага, като е натиснете, още повече, пускайте надолу. Вижте как се стана. Правите надолу. Така и пускайте надолу. Блокирате, пускайте надолу. Хващате ребер. Още, гледайте. Блокирате. Пускайте надолу, хващате ребер. Сега правим тази само това правим. Още иска да хваща отгоре. Точно отгоре. Да, още. Блокирате. Пускайте надолу, хващате ребер. Вижте къде надолу пускате. Блокирате. Пускайте надолу, хващате ребер. Вижте къде е спусно. И отстрани. Вижте ребер. Не оставя тук,